Здравейте, потребители на YouTube, здравейте всички, които ме гледате, аз съм Васто. Сега сме в Soulplex, много готин сервер. Тук имам стари спомени за Skyblock и виждате, много е готин спавна, много ме кефи този дракон, всъщност за първ път го виждам, но много хубав, да, това. И виждате, пак ми се сменил скина, защото ме е мързал да си купа премиум, просто според мен това са излишни пари. И тук плагна. Ето едно крипърче. И сега ще ходиме на Skyblock. Ето това е моята база, в смисъл, днеска започнах, това е моя остров. И тук целта ми е да съберете колкото се може повече килове, колкото се може повече глави, да се развива колкото се може повече. И на нещо на много малко. И аз ще ходя да ме убият, защото неща да си хъба храната, защото ми е малко. Те не са толкова хората. 14 човек, какво ще се прави са. И виждате, умрял съм 3 пъти и съм убил 9 човека. Ей! Прото. Тук главички, добре че се сетих. Това много ме кефи, нубски бутуши. Въобще за цялата броня, нубска каска, нубски нагръдник, нубски панталонки, нубски меч. Това е от KPP-то, който се взима от ето, като натиснете ръчката. Ето, видяхте, вече ги имам. На всеки 5 секунди го има това. Имам много готини китове, само че аз повечето съм ги използвал днес. Тук някаква бариерка. Така. Home. И сега ще построя фермата за дърва. И този чест пак не стига. Тази глава много ме кефи. Тя също. Ето тази е много готина. Мисля, че на един VIP беше. Да, VIP се закупува за 6 лева. За да го апгрейднеш на VIP+, ти трябва още 6 лева. Crazy бе. За VIP+, ти трябва 12 лева, така да се каже. Може да се купуват пари за 6 лева, купуват 110 000. Аз имам само 600 лева. И много готино това, че като купаете Cobblestone и мисля, че като натрупате един стак, на всеки един стак ви дава пак, това са влиза и имаш Cobblestone. И на всеки един стак ти дава бонус чест, който го отвориш, може да ти се падне спаунер на еди какъв си моб или еди какво си животно. И то се видело, че майче трябва да се нахрана. Ето виждате колко ми е малко яденето. Само 12 пържоли, това са ми запасите. Другото просто ме мързи. Чуйте откъде са ми тия глави, тук там PvP, тук там някой по-развит ми метне. Тези някакъв тапанар си ги разметаше и аз си ги взех. И сега да посадим фиданките. Не лично така много ме кефи като фермичка, някакво много готино. Като пораснат, че видите, ако въобще пораснат. Върте, то с как умря от гаст? Как стигат? Ларп? Ларп PvP, Ларп Shop. IP-то ще е в описанието, ако ви трябва. Ще ви трябва според мен, ако разбирате от хубави сървъри. Ето виждате тук един VIP+. Да. И сега ще покупаем за Cobblestone, защото на мен много, ама много ще ми трябва за нататък. Другия епизод предполагам, че ще го снимам след 2 или 3 часа и то ще е с един приятел, TrollerBG, който също снима в YouTube.
Тъй са 1, 2, 3, и 4. Три... да, точно. Така. И виждате, сега ще... PvP-то го знаете, кит. Ето, това е готиното на китовете, че да, горе-долу готините ми. И на мен са ми поредни такива. Кит, пак глава. Кит. Това така и не мога да разбера за какво е. Оригинал. Значи... да. Ама това... What the fuck? Да, сванах да пишеш цветно, предполагам. Къде ми е меча, бе? Тъй. Кит... това го знаете, фойерверките. Които ми напомня, че при малко бяхме на един приятел, басяка рожден ден. Заря, сигурно 15 минути само заря гледахме. В момента едва си виждам екрана, някакво много бледо. И да, казвай се да моля ви, ако някой знае как да се оправя тази шибана графика, много ще съм благодарен, защото не знам как. И поне се надявам да узная. Малко ще ви разведа, доколкото мога. Евенти, значи познавам приятели, които играят горе-долу месец тук и... Его е пак този тапанар. Ако някой такъв тапанар ви напише да се спамете, значи или ще ви убие, или ако спечелите джампа, защото той ще иска пари, за да се катерите. И най-вероятно само ще ви вземе парите. Ако спечелите. Пък и да не спечелите, пак ви е взел парите. Да, искам да започва с ето това тука. Значи тука, дето са първите три, е само дърт. Това тука си го има. Аз съм го барал, само чествате да съм сложил и тука. Тук има едно легло, по принцип аз го махнах, защото за какво ми е, като дева, какво ме удари, майка ти. Майка ти е! Ще вам паяк. И това много епи да е. Обаче някой път сървъра лагва, защото предполагам хоста не му е доста силен компа. Надявам се да сте знаели PureBG. Много готин сървър, мен лично много ми харесва. Много ми харесваше. Защото мързеливите админи, хостери, оунъри, глупости там, главнокомандващи го махнаха. И от миналата година по това време още не съм го виждал. И така не можах да му се нарадвам заради брат ми, който трябваше да ми пречука лаптопа. Но сега съм с нов компютър и се надявам и това да не направи с новия. Той... Не. Некак не ме кефи. Ако имам късмет в този епизод, ще се падне. Само видя колко минути, 9 минути, много бързо минах. Да,
Гледайте, вижте как се лага. Сети са. Те с Ендермани какво ги правят? Те за фада ли са, деки? В Ендерворлд. Упс. Добре, за какво им пише? Не се надявайте да ви кажат здравейте, защото едва ли някой от тук знае какво е YouTube. Не. Бе по-добре, отколкото някакво празно. Сега много ще я досам ако тук. Добре, равномерно е. Не от най-хубавите ми творения, но пак става. Мали, сега тук колко имам да строя. Мани. Не, аз съм бе. Тъй. Тук. Мъж. Чех. Добре. Горе-долу сме... Какво говоря бе? Още не сме на половината на къщата. Според мен този остров ще пробвам да го направя примерно до 200 и някой си левел. С нередовна игра. И по някое време ще почна играя постоянно и предполагам, че максимум ще е към 1000 и нещо, ако въобще го има този левел тук. Защото в PureBG го имаше. Ще се пробвам. Казвам, ще се пробвам. Не съм казал, че ще го направя. Не, майка ти бе. Ти нещо на мене ли бе, майка? Yes! Аз па я имам. И... Така. Леле, колко трябва да строя там. Айде го кажем толкова. Само за сега. Ако бях... готиното е, че тук като паднете не ви взима айтемите. Докато мисля, че като се изгорите, ви ги взима. Този сервер по принцип не е баш Skyblock. Аз PureBG го използвах като сервер за креатив, но и Skyblock играех от време на време. Добре, колко бързо свърша Cobblestone. Добре, ако ме одобрят, ще подам кандидатура за един сервер
Sharpshooter. Мисля, че така се казваше. Хубав сървър, един мой приятел снима там. Някой път ще го покана да снимаме заедно, но... Той, какво да кажа, той е по-известен от мен. 200 и колко абоната са... Там, някакви мижеви, 1-2 абоната сигурно. И с дръм маняци. Да, ами... Сега трябва да апнем. Не, всъщност няма да ям. Ето! Ето първото дърво. Сега ме мързи да го изкопаем. И виждате колко се е развил оня айланд. Онзи не толкова. Този там хубав. Този там горе-долу. Тук някакъв тапанар се опитваше да стигне до мене, ма яко тъп. И ми запря интернета, хора. Това ще от мене. Деям бе. Това ще от мене. Аз бях Васто. Вие бяхте... Вие. И това е края на този клип. Айде, чао.